Васил Иванов Кунчев е роден в подбалканското градче Карлово на 18 юли в много бедно семейство. Още в крехка детска възраст му се налага да стане глава на дома, след като губи баща си. От тогава започват и житейските му премеждия, които го водят до величие. Столицата отбеляза годишнината от рождението на дякона с тържествена церемония в Борисовата градина. Граждани поднесоха венци и цветя пред бюст паметника на Васил Левски. Слово в памет на великия българин произнесе историкът професор Андрей Пантев. Ние отново ще се съберем до година тук. Ние отново през тези две дати ще гледаме на Левски като емблема, като икона, като упование, като опора, а в минути на трагизъм и като упование. Лесно се обича велико отечество. Лесно се обича силно отечество. Лесно се обича богато отечество. Във времената на Левски не е било така. Ние не си даваме сметка в какви времена е работил Левски, в какви времена всъщност е жертвал себе си, във времена, в които не просто са били трудни, в които от картата на Европа не е била записана нашата държава, но той е вярвал и хората като него са вярвали. Ние днес имаме нужда от упование. Много от нас си давам сметка, че освен, че идват за да поднесат цвете в памет на Васил Левски и да му се поклонят, всъщност идват и заради себе си, за да получат тази опора, това упование. Десетки граждани почетоха паметта на апостола на свободата, като склониха глави и запазиха едноминутно мълчание в негова чест. Много се вълнувам, защото малко са такива велики, изключителни българи патриоти. Заради нея, защото те всеки ден идват тук и от маргаритките къса и ги остават на бюста на Левски. Какво сте и казали за Васил Левски? Че благодарение на него тя е в този парк, играе, весели се, радва се. Просто е много щастлива тук. Покажи, къде е Чичо Левски? А тук. С кое апостола остави по-силно послание? С житейския си път или с смъртта си? С житейския път качели повече. По един или друг начин си отива човек от този свят. Но това, което остава след себе си, това, което прави, и особено за другите, мисля, че това е стойността на един човешки живот. Човек си гордее, и му тъжно, и иска и днешно време да има да се появи някой такъв. И защо винаги се надяваме на някой, а ние сами не се впрегнем да си свършим работата? А? Традиционно рождения ден на апостола е и официален празник за градовете Левски и Карлово.